Ден втори от 10 км ходене без никой да ме е предизвикал. Днес не знам как да бъда забавна, но ще си го карам направо. Събудих се без мускулна треска, без болка в краката, без никакъв физически дискомфорт. Може би това се дължи на реформер пилатес, мат пилатес, които последно практикувам, тренирам. Също така канго-джамп, спининг, кросфит за много кратко, 2 часа муай-тай, никой да не забравя, близките ми знаят, няколко години фитнес и още много други кратки начинания, в които съм се опитвала да открия себе си. Днес замесих кафето с вода, доволна съм, хидратирана, но въпреки това днес се почувствах малко странно след 7-я километър. Започнах да усещам леко парене в мускулите, дори се усещаше като болка в костите на моменти, почувствах замаяне, но предполагам, че това е в резултат на изгорените калории или така наречената консумирана енергия. Ако имате някакви препоръки към мен, можете да ми напишете в коментарите. Ще ми е интересно да разбера дали някой друг се е сблъскал с подобни явления по време на физическо натоварване. Въпреки всичко, аз съм щастлива, защото за част от моята разходка имах и своите приятели до мен.